за болекар, поставя си колата, влиза в улица, която е еднопосочна, блъска се, чупи предностите на колата, хубаво, че блъска колата, това можеш да бъде майка с дете, с бебешка количка, можеш да бъде и полицай. Пак късмет, че удра на паркирана кола. Колко стана това? Еми, може би преди половин час. Около 8 часа. Значи ти имаме? Иван Христов.